Сега ще ви разкажем историята на един учен от БАН. Той участва в изобретаването на очила за сънища и първият български таблет. Докато не открива истинската си страст. Повече от 20 години той лекува китари. Освен това пее и свири за кучета, кучешкият живот и хората. Вижте. Едно квартално куче лежи в буклука и спи. Наситено от днешните две сухи хлебни кори. Ухото му клепнало, няма опашка отзад. Че друго гладно куче я вчера отхапа от глад. Нещастен и грешен народ, що заскапа живот. Как чувствате този текст, който изпяхте? Ами, смешен и тъжен. Думите са малко вдъхновени от Васко Кръпката. Но измислих също малко и от мен. В София са прекалено заети с кариерата, но в провинцията директно се озоваваме в кучешкия живот. Емилиан Лалев от 20 години лекува китари. Казва, че и те имат чувства. Той е професионален лютиер. Някой казва, тая китара е за буклука. Аз казвам, не е вярно това. Всеки инструмент мога да го възвърна. Имам много видове подходи към едно и също нещо. Мога един ремонт да го направя по няколко различни начина. И това ми дава свобода. Точно е това. Имам свобода, за да променя нещо, което друг си мисля, че не може да се промени. Работя го с удоволствие, с мерак. Емилиан няма музикално образование. От малък обичам да майсторя неща. Хвърчила, арбалети. Веднъж в планината на една хижа имаше китара и се влюбих в китарата и затова реших да комбинирам двете. Музиката и техническите умения. Аз съм завършил математика и психология. Постепенно се ориентирах и към програмиране. Но видях кое ме влече най-много, този занаят, който е една сбъдната мечта. Дълги години работи в Българската академия на науките. Преди няколко години сглобихме първия български таблет. Дори бяхме в готовност, бяхме закупили електронните компоненти за производство, но големи компании много бързо развиха технологиите, като нашата беше вече изостанала и затова се отказахме. Очила за сънища, някои хора може да ме разпознаят за това. Това е сензор, който да ти покаже кога сънуваш и евентуално, ако искаш да се събудиш и да си запомниш съня. Когато човек сънува, очите под крепачите се движат наляво-надясно. Сензорът може да улови това движение и да задейства някаква аларма, някакъв звънец, който да те събуди и ти в този момент ще можеш да си го спомниш този сън и да го запишеш. Сънищата са като мечта. На английски думата е една и съща. Затова аз съм видял, че мечтите се сбъдват. Емилиан често сънува своите китари. Сънува и музика. Отнема му 1 година, докато направи първата си китара. Самоук е, но търси съвети от най-добрите. Добрите свирачи на тамбура съм срещнал. Китаристи от групи известни БТР и конкурент. Идват, пробваме инструменти, говорим си, обсъждаме, измисляме. Ето това е доста рядък инструмент, монголски. Казва се моринхур. Инструмент мандолина пиколо. Само в България се ползва този. Това е народен инструмент за България само. Няма друга държава, където се ползва. Звукът от струната е омагьосал целия свят. Директно влияе на чувствата. Радва или натъжава, или разбира. Дали разполага с много или пък с малко, ако го попитате за собствения му живот, ще ви отговори, че е щастлив. А щастието не го измерва в количество. Най-достатъчното е да имаш цел и смисъл. Ето това ми е философията. Ако имаш мечта, единият начин е с постоянство се сбъдва, да работиш хобито си, а другия начин е